Стана 8.43 минути, 2 октомври, петък, заседанието на синоптичната комисия на дневен ред в условията на ниска слоеста облачност и мъгла. Казваме добре дошъл на колегата Людмил Кръжилов. Добре заварил, добро утро на всички наши слушатели. Слушаме. Добре. Какво добре? Да продължаваме. Слушаме какво. Новината тази сутрин е извън синоптичните модели. Тя идва от Вашингтон, където става ясно, че президентът Тръмп е с коронавирус заедно с съпругата си. Сега ще се карантинират следващите 14 дни. Така се каже, коронавирусът проникне в Белия дом, най-охраняваното място на планетата, но виждаш, че колкото е Secret Service да охранява президента, нали? Да. Коронавирусът няма граници. Така че, както каза доктор Ненков, спазвайте дистанция, спазвайте лична хигиена, носете маски където трябва и продължавайте да живеете спокойно, нищо страшно няма да се случи. Ще видите как и Тръмп ще премина през тази криза и ще се яви, надяваме се, в края на месеца, началото на следващия месец, на президентските избори. Да. Да видим дали Байден няма да се зарази и той, защото... Да не стане модерно. Да, защото един е кандидат с коронавирус, другия без, някакси няма така равнопоставеност. Разбира се, това в кръга на шагата. И сега да се върнем вече към синоптичните модели, да погледнем какво време ни очаква в началото на месец октомври. Захапахме втория ден от октомври. Само в София, в котловините полета има ниска слоеста облачност. Това е типично есенно явление. Малко по-късно през деня тази ниска облачност и мъглата ще се разсеят. И вече ще е предимно слънчево и температурите днес ще се повишават. И сега забележете, в събота, неделя, особено в понеделник, на цялата страна температурите ще скочат до почти летни стойности. На места над 30, 31, 32 градуса дори ще се измерят. В събота и в неделя ще бъде предимно слънчево, много подходящо за пътуване из страната, за посещение в планини, дори може да се отиде и на морския бряг в събота и неделя и да се направи късен плаж, защото ще бъде сравнително топло. Да не кажем топло и предимно слънчево. Тоест, лятото се завръща за 72 часа в началото на месец октомври, което е чудесна новина, защото в последните дни беше така по-хладничко, и особено сутрин, особено на запад, но това си типични ясни явления, които ще продължат и през месец октомври. Какво ни чака следващата седмица? След прекрасното време в събота и неделя, да, и топлото, дори горещо на места в следобедните часове, през цялата следваща седмица, ако говорим за температурите, те ще останат сравнително високи и след понеделник ще се понижат и ще бъдат между 19, 24 и 25 градуса над страната в следобедните часове, но в първите няколко дни на следващата седмица, особено вторник, сряда и четвъртък, ще имаме условия за превалявания на запад и в централните райони, в сряда и отчасти в четвъртък и на други места в страната. Ще бъде предимно облачно, остава топло, сравнително топло, но ще бъде предимно облачно и на места ще превалява, особено в средата на седмицата се очакват така, на места дори гръмотевични бури. Това е важно да го отбележим, че след трите хубави дни, събота, неделя и понеделник, включително и днешния ден петък, в средата на следващата седмица ще имаме влошаване на времето. На места ще превали доста, може би. Нали? Синоптичните модели не са съвсем категорични, различните модели дават по различно време да има валежи, и някои дават в сряда главно да вали, в сряда срещу четвъртък, други модели дават в четвъртък да вали. Mm-hmm. В краткосрочните прогнози на Националния институт по хирология и метеорология, в краткосрочната прогноза ще се види вече във вторник и в сряда и в четвъртък кога и къде ще бъдат тези превалявания, но главно ще засегнат западните и централни части на страната, дано вали и на изток, защото това го повтаряме всеки път, там е доста сухо. Следващата събота и неделя, това е 10 и 11 мисля октомври, всъщност ни очаква хубаво време. Поне за сега нещата изглеждат и следващия уикенд да бъде хубав, не толкова топъл, колкото този, който предстои утре и други ден, но също с меки температури, 24-25 градуса, също подходящ за разходка сред природата и дори да отидеш и на морския бряг. И така ще продължи някъде до около 14-15 октомври. Тоест, стабилното време след четвъртък, след средата на следващата седмица, от петък нататък, петък, събота, неделя до 14-15 октомври, в момента моделите показват стабилно, сухо време, с повече слънце и меки есенни температури, клонящи някои от дните и леко към летни, до 25-26 градуса на места. Топло ще бъде над Балканите, за разлика от Западна Европа. Да хвърлим поглед малко на запад от нас, Западна Европа, и в момента
А пък особено в събота и неделя мощен атлантически циклон ще навлезе над Франция, над Великобритания ще се позиционира. Там ще има по-хладен въздух, ще нахлува и температурите ще са малко по-ниски, особено дневните. Ще превалява на много места в Алпите отново сняг. И заради този циклон над страната пък от юг ще се пренася по-топъл въздух. И заради това в събота, неделя и понеделник ще имаме по-топло, дори на места горещо време. Особено северно от планините ще се усили южния вятър. И заради това тия три дни ще бъдат по-топли, точно заради този вихър, който се настанява над Западна Европа. Следващата седмица, както вече казах, над Средиземно море ще има зони на ниско налягане, които ще провокират повече облаци и превалявания, както над България, над западните и централни части на България, така и особено над Сърбия, Босния и Херцеговина, Албания. Там даже ще вали доста повече. Лошото време там ще бъде по-силно изразено, отколкото при нас. За съжаление, валежите това лято са повече над Западните Балкани, отколкото в района на България. Особено източните части на страната остават в валежна сянка и там е доста сухо. Да се надяваме, че след 15 октомври, 16-17, когато моделите показват в момента ново влошаване на времето, но това е в далечна перспектива, най-вероятно може и да не стане така, евентуално нови валежи, което, нали, да донесе повече влага, особено в източните райони. Да припомним и по-дългосрочната прогноза на професор Рачев. Той прогнозира сух и топъл октомври. Да, за момента се очертава да е така. Топъл със сигурност, защото когато говорим за температурите, до около 15-16 октомври, до края на времето, в което моделите 10-14 дни могат да дадат някаква тенденция, нали, говорим за тенденция, това не са точни прогнози, пак да кажем на слушателите, да, това е тенденция, показват, че температурите на Балканите и в България няма да са ниски, т.е. дневните температури ще са около 20 над 20 градуса до поне до 14-15 октомври, това означава, че времето ще е топло. Сутрешните температури, когато е ясно, нека да кажем на слушателите, могат да се понижават, особено на запад и по високите полета, като говорим за София, ето сега сутринта, виждате, то е хладно, да, и мъгливо. Да, и човек трябва да бъде облечен. Когато има облаци, следващата седмица минималните температури ще се повишат и ще бъдат 12-14 градуса. Няма да е студено сутрин, защото облаците не позволяват да изтива земната повърхност, когато има облаци и през нощта, но когато е ясно, ще бъде по-хладно и трябва да имаме връхни дрехи, както и вечерта. Деня намалява и вечерно време вече се стъмва все по-рано, става хладно, мрачно, типично есен, но в събота, неделя и понеделник ще се радваме на по-топло време, така че нека да му се радваме. Освен това, вече хората почват да палят печки тук там, някои камини, защото вечерно време изтива. Особено в къщите, особено на по-висока надморска височина, където са разположени населени места. По камините ще ги познаят. Да, но е важното да горят биомаса, защото това не е вредно. А времето, времето на мъглите вече дойде. А на сланите? Е, за слани е рано още. Рано ли? Да. Може да ни изненада слана през октомври, разбира се, но пак казвам, сега в тия 14 дни няма да се създадат вероятно условия за слани, поне за момента така изглежда. Мъгли ще има. Има години, есен. Виждаме, нали, ги мъглите, да. Сега това не е мъгла, защото мъгла е да имаш над 100, до 100 метра видимост. Нали? Yeah. Това е по-скоро димка и ниска облачност, но е мъгливо. Нали? И това е типично есенно явление. Сега да видим в София тази година как ще изглеждат нещата. Много зависи от характера на атмосферните процеси, защото може да има много дни с мъгли. Миналата година не беше така. Имаше по-малко. И по-миналата година имаше малко мъгла. Независимо, че тогава се възбуждат всички тези, които искат да говорят за фините прахови частици и за вредата от тях, и започваме да говорим за автомобилите, как те замърсяват въздуха. Това се случва само единствено, когато има мъгла. Да. Защото тогава не може да се изгорелите газове и вредните емисии не могат да се изчистват бързо от приземната атмосфера. И ние всички почваме да говорим колко е страшно да караме автомобили, колко е страшно и как ще измрем бързичко от фините прахови частици, което, разбира се, няма да се случи. Да. И това е ефекта на природата. Не може да спреш прогреса, не може да спреш автомобилите, хората трябва да отидат на работа, трябва да си карат децата на училище, трябва да зареждат магазини, трябва да извършват транспорт. Това няма как да стане, независимо дали има мъгла или няма мъгла, дали е замърсен въздуха или не. Тогава, когато е замърсен въздуха, но той се замърсява наистина, когато има мъгла, и особено когато се образуват такива трайни
ситуации с високо атмосферно налягане и в котловините за дълго време има мъгла, тогава наистина тези хора, които имат дихателни проблеми или имат хронични заболявания, трябва да бъдат внимателни и наистина да не излизат на улицата. Нали? С тази оговорка, разбира се, казвам, но това е било от 50 години. В София въздуха в началото на 21 век е доста по-чист от 80-те години на 20 век и 70-те, когато транспорта ползваше оловен бензин. Нека да не забравяме това. Той наистина е много вреден. Да, но и големите градове са били по-малко населени. По-малко населени, това е вярно, но пък транспорта беше изключително мръсен. Имаше, всички си спомнят, старите рейсови каруси, които димяха точно като комини. Също така да не забравяме, че имаше един огромен металургичен комбинат северисточно от София на 10 км 15, който бълваше така букет от най-вредни възможни емисии. Тежката индустрия беше... И когато духваше северисточния вятър към София, всичко това идваше тук. Така че, когато говорим за мъгли, за замърсяване на въздуха, за фини прахови частици, ситуацията, да, в мъгливо време е тежка, но в никакъв случай не е това, което беше преди 30-40 години. Така че в следващите дни най-вероятно няма да има такива явления, особено така сутрешни мъгли, за да се създадат такива условия, и това е добре, защото ще отложим във времето, може би за края на октомври или ноември, мъгливото време, което може да създаде такива проблеми. Добре. Така изглеждат нещата, иначе нормално настъпва есента, в Сибир вече и в Аляска температури през деня до минус 10-15 градуса, там започва, нали, да се оформят тия острови на студ, да, над континенталните части на континентите на Сибир, нали, на далечния изток, и с една дума есента си настъпва сериозно. Да видим обаче, не знаем каква ще бъде зимата, независимо от всичко, че световните метеорологични центрове показват, че тя ще бъде може би мек. Но, но това няма никаква гаранция. Нещата могат да се променят в рамките на 10 до 15 дни и да се смени атмосферната циркулация, така че да има сериозна зима. Същото е и обратното. Може да има и мека зима. Не знам кой както си харесва, дали да има мека, дали да има сериозна зима. Райчев, ти какво предпочиташ? Да вали повече сняг и да бъде здраво времето, или да е меко кишево и хлъзгаво? Не, не искам да е меко кишево, искам да ме вали хубав такъв сняг, здрав, ама положение поне на един месец. А транспорта какво ще прави тогава? Ами парите за зимно почистване? Е, те останаха от миналата година. Чакай, вече тук няколко години няма сняг. Те от две години трябва да са останали. Снега валя в края на зимата и началото на празника миналата година. Извън синоптичната прогноза, съвсем накратко, цените на петрола, понеже говорим винаги за това, са сравнително стабилни, около 40 долара, 39 паднаха по 40 долара, а пък руснаците изпитват сериозни проблеми в момента, защото настъпи силна обесценка на рублата, тя се обесцени с около 15, близо 16% за целия месец септември, и руснаците малко са в стрес сега, да видят на къде ще върват нещата, дали ще продължи това обесценяване или ще се стабилизира, но всичко това е свързано с Нагорни Карабах, с санкциите срещу руснаците, с Навални и с, разбира се, ниските цени на петрола. Това оказва силно психологическо влияние в Русия и рублата се обесцени. Тя, между другото, се обесцени повече, отколкото турската лира. Турската лира беше еталон, нали, да, за обесценяване, но да видим как ще върват нещата. Лев е стабилен, вързан е за еврото, ние сме в Банковия съюз и при нас нещата са добре. Само дето таксите на банките почват да подскачат и за всяко влизане в банката и казване на добър ден, ти взимате едно левче минимум. И това е компенсацията на... На ниските лихви по кредитите. Ми да, и на мораториумите. Ти при адвокат, като влезеш пак добър ден. При адвокати влизат хора, които имат работа при адвокати. Това не е цели български народ, докато в банката влиза всеки. Да. Тези банкови такси малко смущават, но това е една друга тема. Уважаеми слушатели, това беше заседанието на Синоптичната комисия. Българско национално Дарик радио.